Докато гледаш това видео, по света вече са изгорени над 50 000 тона въглища, източени са хиляди литри нефт и милиарди лампи светят едновременно. В България климатика бучи, хладилника работи и дори котката ти си има лампа за уют. Въпросът е, ще има ли ток за всичко това след 20 години или ще се върнем към свещите и печките на дърва? Остани до края, за да разбереш колко харчим, колко произвеждаме и дали изобщо можем да наваксаме в бъдеще. Годишното потребление на електроенергия в България е 38 тераватт часа. Това означава, че един българин използва средно по 5400 кВт часа на година. Доста над световното ниво, което е приблизително 3500 кВт часа на човек. Нашият дял от глобалното потребление е около 0,13%. На пръв поглед това изглежда незначително, но когато го поставим в контекст, картината става впечатляваща. През 2023 година светът е изразходвал приблизително 27 000 тераватт часа електроенергия. Тази енергия се произвежда от различни източници. Около 60% от изкопаеми горива, около 27% от възобновяеми източници, около 9% ядрена енергия и около 4% от други източници. Сравнението с 2000-та година е показателно. Тогава светът е харчил около 15 000 тераватт часа, което означава почти 80% ръст за малко повече от 2 десетилетия. Основните причини са нарастване на населението, индустриализация на страни като Китай и Индия и бързото навлизане на електроуреди и технологии в ежедневието. Едно от най-бързо растящите пера в глобалното потребление са дата центровете. Само през 2023 година те са изразходвали над 460 тераватт часа. Повече отколкото всички домакинства във Франция. Това включва всичко от сървъри за социални мрежи и стриминг платформи до суперкомпютри за изкуствен интелект. Изводът е ясен. И в България, и в световен мащаб консумацията на ток расте непрекъснато. И ако тази тенденция продължи до 2050 година, глобалното потребление може да достигне до 45 000 тераватт часа годишно. Това ще постави сериозен натиск върху производството и енергийните мрежи в целия свят. Електричеството, което произвеждаме, се разпределя между няколко основни сектора, като всеки от тях има своите апетити. Разбирането къде точно отива токът ни помага да видим кои области са най-големите консуматори и къде има потенциал за оптимизация. Домакинствата са един от секторите. В глобален мащаб домакинствата използват около 25% от произведената електроенергия. Тя отива за осветление, отопление и охлаждане, подгряване на вода, готвене и работа на електроуреди като перални, хладилници, телевизори и компютри. Макар модерните уреди да са по-икономични, броят им в домовете ни расте, което компенсира спестяванията. Следващия сектор е индустрията. Това е най-големия потребител на ток в света. Отговорен е за 40% от общото потребление в много страни. Металургията, химическата промишленост, производството на цимент, хартия и текстил харчат изключително много ток. Следващия сектор е транспорт. Доскоро транспортът почти не участваше в електропотреблението, но с масовото навлизане на електромобили, електрически влакове и метро, дялът му расте много бързо. Очаква се този сектор да бъде сред най-динамично увеличаващите се потребители до 2050. Следващия сектор е услуги и обществени сгради. Офиси, училища, болници, търговски центрове и хотели разчитат на ток за осветление, отопление, климатизация, IT системи и стотици други нужди. С нарастването на сектора на услугите, дялът му в потреблението също се увеличава. Последният сектор е технологии и дигитална инфраструктура. Дата центровете вече са значим консуматор. Те поддържат интернет, социални мрежи, стриминг платформи, облачни услуги, криптовалути и изкуствен интелект. С растежа на AI този сектор ще продължи да поглъща все повече енергия. Макар у дома да усещаме най-пряко сметките за ток, най-големите консуматори са индустрията и технологичната инфраструктура. Ако искаш да научаваш още такива любопитни и често изненадващи факти, абонирай се за канала. Или казано с доза хумор, твоят климатик харчи, но сървърът, който пази снимките ти от 2012 работи денонощно и харчи повече. Глобалното потребление на електроенергия ще продължи да расте, но предизвикателството не е само колко ще харчим, а дали ще можем да произвеждаме достатъчно и да го доставяме на време.
Международната агенция по енергетика предупреждава, че до 2050 година ще са нужни сериозни инвестиции. Над 20 трилиона долара в нови мощности, мрежи и съхранение на енергия, за да се избегнат недостиг и сривове. За България това означава не само нови електроцентрали, но и модернизация на мрежата, която в много райони е на възраст над 40 години. Без да се поднови самата мрежа, дори при налично производство, токът няма да достигне до всички потребители в пикови моменти. Решенията включват ускорено изграждане на възобновяеми източници, интегриране на малки модулни ядрени реактори и въвеждане на смарт мрежи, които да реагират автоматично при претоварване. В краткосрочен план, да, електричеството, което произвеждаме, е достатъчно, за да покрие нуждите ни, но в дългосрочен аспект въпросът остава много по-сложен. Увеличаващото се потребление, съчетано с климатичните промени, растежа на технологиите и електрофикацията на транспорта ще постави сериозен натиск върху енергийните системи. На глобално ниво проблема не е само в количеството произведена енергия, а и в инфраструктурата, която я пренася. Много електропреносни мрежи вече работят близо до максималния си капацитет. Това означава, че дори да има достатъчно централи, токът може да не достигне на време до мястото, където е нужен, особено при пиково натоварване. Друг ключов фактор е зависимостта от изкопаеми горива. Те все още осигуряват над половината от световното електропроизводство. Ако преходът към възобновяеми източници не бъде подкрепен с технологии за съхранение на енергия и гъвкави мрежи, в определени моменти може да се стигне до недостиг. Особено в периоди без достатъчно слънце и вятър. В България ситуацията е много сходна. За сега страната ни е нетен износител на електроенергия, но с нарастването на вътрешното потребление и евентуалното закриване на част от въглищните мощности ще е необходима сериозна модернизация. Добавяне на нови ВЕИ мощности, малки модулни ядрени реактори и системи за съхранение ще бъде ключово, за да се запази балансът. Ток ще има, но не по подразбиране. За да сме сигурни, че лампите, климатикът и любимият ни стриминг ще работят и след 20 години, са нужни инвестиции, умно планиране и технологични иновации. Иначе рискуваме да разберем колко дълги могат да бъдат зимните вечери без Wi-Fi. За да посрещнем растящите нужди от електроенергия, няма как да разчитаме само на традиционните решения. Необходим е технологичен напредък, който да направи производството, съхранението и разпределението на тока по-ефективно и устойчиво. Соларни панели и домашни батерии. Фотоволтаиците стават все по-достъпни, а ефективността им се повишава. Когато се комбинират с батерии за съхранение, домакинствата и малките бизнеси могат да намалят зависимостта си от мрежата и да облегчат пиково натоварване. Малки модулни ядрени реактори. Това е новото поколение ядрена технология, която предлага по-бързо изграждане, по-висока безопасност и по-гъвкаво производство на енергия. Един реактор може да захрани град от 200 000 души за десетилетия напред. Съхранение на енергия. Литево-ионните батерии вече се използват масово, но напредват и нови технологии. Твърдотелните батерии, батерии с течен електролит, системи за съхранение чрез гъстен въздух и помпено акумулиращи водни централи. Те ще позволят да се складира излишната енергия от слънце и вятър за моменти на недостиг. Смарт мрежи. Интелигентните електропреносни мрежи могат автоматично да пренасочват енергията там, където е най-нужна, да балансират натоварването и да намалят загубите при пренос. Водородна енергия. Производството на зелен водород чрез електролиза може да служи като форма за дългосрочно съхраняване на енергия и като гориво за индустрия и транспорт. Технологиите са ключът към бъдещата енергийна сигурност. Въпросът не е дали ще ги имаме, а колко бързо ще успеем да ги внедрим. Защото ако изчакаме твърде дълго, преходът може да се окаже твърде дълъг и твърде скъп. Не само в пари, а и в светлини, които ще угаснат. Токът е нещо, което приемаме за даденост. Натискаш копчето и лампата светва. Но зад това щрак стоят централи, мрежи, технологии и милиони хора, които работят, за да го има. Ако искаме и след 20 години климатикът, лаптопът и кафе-машината да работят без прекъсване, трябва да мислим по-умно и да действаме сега. Ако ти хареса това видео, натисни бутона лайк, абонирай се, за да не изпуснеш нови епизоди и го сподели с приятели. Може би следващия път, когато говорите за сметки за ток, ще имаш няколко интересни факта, с които да ги изненадаш.
А ако някога останем на тъмно, поне ще знаеш защо и ще имаш какво да разкажеш.